Не! Иде да задна спирачка. Давай, емо! Давай, емо! Отиди път качи, хей! Тягай се малко. Внимай, внимай! Чакай, спри, бе! Емо! Ниде, бе, виж какво направихте, бе? Ще убиш човека. Маката се удари в тебе. Подпиряно рамо. Борка, ти си наред, ей! Добре, добре, чакам. Чакам да им почна. Давай, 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 давай. И тъй, виждате поларите какво прави. Хвърляй каски, така. Опа! Оп, не, ще се обърне. Отпред да го дръж. Какъв лек бейр за хондите и какъв тежък за поларисите. Чай да ви покажа как се излиза. Чакай, чакай, стой там, ама ти си косър тук. Чакай, тук виж какво стана. Емо, да не си на втора, какво правиш, че бе? Ние на втора съм. На втора си, Емо. А? На втора си. На първа съм. Ще го изтървеш, бе. Прети се, Емо, прети се. Ще го изтървеш. Задната спирачка държи. Да. Добре, добре, добре. Айде при хондата. Изляза го! Излезе, Емо. Айде сега другия поларис. Как е? Ох, майко, бира! Я да рече, снимай надолу байрак, хай шадал си отида. Тебе трябва да снимам аз. Може да е за последно, знаеш ли? Идея. Снимайте оня делито. И сега маката. Да видим кой ще направи този поларис. Не. Емо, удари на рога, няма може. Поларис без два човека не става. Не, поларис без два. Моята Хонда, знаеш каква лекота го изкачи той, бе? Ама ви спрях ти... Без хитрене. И втория поларис. Борка, ти си Борка! Я снимаме Борка там. Айде да видим тази ямаха, кой може и кой не може. Спрямо, брато! Няма никакви проблеми, бе. Показвай карта катери, Емо. И аз на вас. Юнгата.
Добре.